Американците сключиха сделка за природни ресурси с Украйна и руснаците не са щастливи въобще. Ще цитирам Медведев, бившия президент и премиер на Русия. Украйна е на път да изчезне. Време е да ви разкажа какво точно се случва, защо се случва и какво може да очакваме. Нека да започваме. Да се върнем няколко месеца назад. Още преди изборите в САЩ, едно от големите обещания на Тръмп беше да приключи войната между Украйна и Русия за една седмица. Before I even arrive at the Oval Office, I will have the disastrous war between Russia and Ukraine settled. It will be settled quickly. I will get the problem solved, and I will get it solved in rapid order, and it will take me no longer than one day. I know exactly what to say to each of them. I got along very well with them. Това не се случи, но Тръмп със сигурност поне се опита по неговия си начин. Той правеше преговори и с Зеленски, и с Путин. Нещо, което Байден не правеше. Идеята на Тръмп беше проста. Или поне в неговата глава. Смяташе, че между него и Путин има един вид мъжкарски респект. И че ако покаже готовност за сътрудничество с Русия, например като заплаши да спре помощите на Украйна, Путин ще откликне рационално. Ще отстъпи. Ще избере добри отношения с САЩ, отколкото унищожена Украйна. Само че този план имаше един сериозен проблем. Тръмп няма абсолютно никаква идея как мислят руснаците или поне Путин. По мое мнение, Путин просто виждаше Тръмп като полезен идиот. Ако малко му чеше егото по интервюта, ще е готов да направи всичко. Пристрастията на Тръмп към Путин със сигурност се проличаха в разговора, който Тръмп имаше с Зеленски преди няколко месеца. Той директно се цитираше руска пропаганда. Този разговор реално трябваше да завърши с Зеленски и Тръмп да подпишат договор за ресурси между двете държави. Но както можете да предположите, това тогава не се случи. Известен период след това Тръмп харесваше да казва как Зеленски всъщност не иска войната да приключи. Харесват му хората от държавата му просто да измират без причина, нали? Но реално този тон се смекчи малко последния месец. Докато са се водили преговори между САЩ, Украйна и Русия, преговори впрочем, които според Тръмп е имало истински напредък, Русия бомбардира Киев, както не са правили от началото на войната. Това класически не е нещо, което се прави по средата на преговори, ако искаш тези преговори да минат и да имат някакъв резултат. Тръмп беше написал това в неговата социална медия след този случай. Не съм доволен от руските удари по Киев. Не са необходими и са в много лош момент. Владимир, спри! 5000 войници умират всяка седмица. Нека сключим мирно споразумение. Може би това е момента, в който Тръмп осъзна, че Путин не е рационален играч, поне по американските разбирания. Путин не го е грижа колко хора умират. Не го е грижа дали лъже или прави преговори недобросъвестно. И със сигурност не го е грижа за хората в Украйна и дали има нацисти там. За него е важно само да изглежда силен. На погребението на папа Франциск, Тръмп и Зеленски седнаха да говорят. Оттам дойде и тази снимка. И явно с нов поглед над нещата, Тръмп се съгласи на сделка. Thanks to President Trump's tireless efforts to secure a lasting peace, I am glad to announce the signing of today's historic economic partnership agreement between the United States and Ukraine, establishing the United States-Ukraine Reconstruction Investment Fund. This partnership allows the United States to invest alongside Ukraine to unlock Ukraine's growth assets, mobilize American talent, capital, and governance standards that will improve Ukraine's investment climate and accelerate Ukraine's economic recovery.
Сделката, подписана между САЩ и Украйна, този път беше доста по-мека за Украйна. В миналите версии американците изискваха след края на войната украинците да върнат всичките помощи, които са получили от американците. Което е ненормално. Ненормално е, защото американците главно пращаха стари оръжия, които, разбира се, им слагаха цена като чисто нови, и се очакваше всичко това да се върне от украинците под формата на американски долар. Та в комбинация от това, че ще трябва да реконструират цяла държава благодарение на руснаците, украинците най-вероятно щяха да фалират. Но, най-вероятно тази промяна в тона на американците не е била само защото са осъзнали, че Путин е варварен. След фиаското с митата на Тръмп, Китай прекрати експорта си на ценни минерали и руди. Нещо, от което Америка има нужда и нещо, което явно Украйна има. Та какво реално представлява сделката? Американски компании ще отговарят за добива на ценни руди, минерали, нефт, газ, като цяло всяко нещо в Украйна, което може да се прави пари и се намира в земята. И за тази привилегия, Украйна да бъде разграбена напълно, украинците ще получат подкрепата на САЩ. Няма да има американска войска в Украйна, но ще има американски цивилни, които да работят по извличането на тези ресурси. Което означава, че руснаците ще трябва да внимават изключително много къде стрелят, за да не им се изсипи цялата американска армия. Това сигурно нямаше да е толкова голям проблем за руснаците, ако находищата всички бяха на запад, но много от находищата също са в региони, които технически са в момента окупирани от Русия, макар че е реално спорно дали са окупирани. Това е изключително голяма стратегическа загуба от гледна точка на руснаците. И както може да се представите, това не им хареса. Истинските цветове на руското правителство се проличаха. Когато почна тази война, каква точно беше причината? Да премахнат нацистите, които вече ги няма, да предпазят руснаците в Донбас, които бяха застрашени заради действията на Русия, да спрат НАТО да поставят оръжия на границите. Все едно няма вече няколко държави, които са част от НАТО и които граничат с Русия. Всичко това са лъжи. Дали просто империализъм и желанието на Путин да изглежда силен, дали нужда от още природни ресурси, или просто страх руснаците да не видят бивша СССР държава, която вече е с Запада и се справя по-добре отколкото с Русия, защото това може да я вкара идеи в главата на руснаците. Истината е, че Русия винаги е искала цялата Украйна. И то на всяка цена. Толкова много хора умряха. И за какво? Питайте Путин. Той започна войната. Русия имаха възможност да се оттеглят няколко пъти и пак да изглеждат сякаш са успели в измислените им цели. Тръмп беше готов да бута Зеленски, докато не се предаде. И все пак руснаците се оказаха толкова алчни, че не знаеха кога да спрат. Сега има интерес дори от републиканците в Америка Украйна да спечели. Или най-близкото от това, което може да съществува в този идиотски конфликт. И с това американско цивилно присъствие, което ще има в Украйна, руснаците ще са строго лимитирани в това какво могат да правят. Според последни сведения, след обявяването на тази сделка, руснаците са засилени тяхното бомбардиране. Отново. Защото целта им, както Медведев каза в Телеграм, е Украйна да изчезне. Аз наистина се надявам руснаците и в това да се провалят, както се провалиха в това за 3 дена да вземат Украйна. Лека нощ!